Моят герой е отец Яков. Хареса ми още при първия прочит, след като получих сценарий от Ники Генчев. И спонтанната ми реакция и усещане беше, че като че ли това е мисия, предопределеност, дълг да се срещна с този герой. Имах усещането, че ми беше изпратен от някой. Така че не се поколебах, веднага приех и се радвам, че съм част от този екип. Това е. Трудно ли е да бъдеш отец, понеже това предполага отговорност? Да, аз на сцената до сега съм имал своето превъплъщение и продължавам да играя и да се превъплъщам в образа на поп Минчо Кънчев в неговата Видрица. Мисля, че ще стане интересен филм, защото историята е интересна. Тя е, доколкото знам, истинска. И актьорите са подбрани много прецизно и всеки си е на мястото. Има много хора, които са натурчици, типажи, но вярно подбрани. Работи се перфекционистко и финно, детайлно. Мисля, че ще се получи хубав филм. Надявам се, очаквам да се получи. Всички от целия снимачен екип, от различните звена, с супер професионалисти, с някои от тях съм работил в други филми. Така че съм убеден, че ще се разкаже една интересна и най-вече вълнуваща история. Яни отговаря перфектно на образа и на героя, защото той има една чистота, той има една непринуденост, той има естествено присъствие и в същото време има своите прозрения. Ако това започне да се играе или наиграва, вероятно ще стои фалшиво. При Яни стои истинско, естествено, защото той е естествен и непринуден. Първичен, по-детски чист, по-детски наивен. И в същото време, като че ли надскочил възрастта си, когато седнеш да разговаряш на философски или теми, или литература, или изкуство, или политика, той изказва едни много солидни мнения, с които показва едно добро знание. Така че Яни е находка. Мисля, че Яни е сполучливия каст, сполучливия избор. Но мисля, че срещата тук и с Тони Марчев, с който се познавам от години, допринесе по някакъв начин така да живееме с усещането, че правиме не българско, а по-скоро световно кино. Защото присъствието на такава личност, на Богдан Дарев, това са хора, които имат своята визитка и така, това е за мен радостния миг, че като че ли се отлепваме и се надявам да надскочим с киноизказа и киноразказа си тази наша територия и историята да бъде разбрана и видяна от повече хора. Аз стоях така и си говорих с Тони Марчев и едно младо семейство с малко момченце, маничко, русоляво, излязоха от черквата и до една от чешмичките родителите се мият, детето се откъсна от тях, дойде, застана пред мен, погледна ме, малко дете и каза: Господ! Родителите се притесниха,
извиниха се, прибраха го детето, почнаха да му говорят нещо. Но аз си зададох въпроса, как така, защо, какво видя? Вероятно родителите, влизайки детето тук в черквата, разглеждайки иконите, тези библейски сцени, които са описани тук, вероятно са му разказали, са му описали, ако е попитал, а това кой е, а това кой е. И те са му казали, това е Господ. Излизайки навън, виждайки с тази брада един човек, нали, същия образ, да го кажем, и детето дойде и спонтанно погледна с широко отворени очи и каза Господ. Дори само за ето този мъничък радостен миг съм благодарен за за това, че едно малко дете дори успя да ми даде някаква, може би, увереност, че да, трябва с това, което в момента да изиграя, да бъда проводник, да бъда послушник, да бъда праведен, да извървя пътя, който някъде той е тук при нас и детето може би е видяло него някъде край мен, не знам, или той е влязъл в един образ, за да намигне на едно дете, или да му се усмихне, не знам. Аз нямам представа, защото аз гледайки се в огледалото, аз също виждам друг човек, не толкова, аз нямам усещане, че това съм аз. Не знам какво видя детето, но то нещо, което аз затова си задавам въпроса, с какво ме свърза това дете и вероятно с някои от иконите. Тук трябва да поздравим тотално гримьорката, която си свърши Ани Андреева с прекрасно работата. Така че извън интервюто не усещаш ли по някакъв път Господ в себе си? Или пък, че си успял да направиш нещо толкова добре, че не си... Не. Би било нахално, би било нагло да го усещам в мене си, по-скоро някъде около мен, някъде ми се явява в сънища, някъде със знаци го усещам, които ми дава. Имало е такива моменти. И това съм следвал и това следвам, не го търся вътре в мен. Но тук се срещнах и с отец Георги, който снима в нашия филм, един от героите, който е много добър събеседник също. Защото няма дума, която той да изрече, която да не ти звучи като проповед или като нещо, което ти си длъжен да следваш. Така добър свещеник е определено, защото успява тук, макар и това не е неговата енория, но той служи. Той служи при нас в момента и за нас, които сме около него. Така че това са неща такива, които са хубави и даже малко, не знам, аз все пак ние земните хора сме грешници. Ние не сме богоподобни или богоизбрани и никога не съм живял с такова усещане, а просто съм знал, че живея, за да извървя един път, една Голгота и да си нося кръста. И много странно. При нас, моя роден край, Българево, на Носка Лякра, има едно каменно плато, което е известно доста, яйлата. На тази яйла има гробници, скални, както вървиш така.
Те са с няколко стъпалца надолу, с един полукупол. Интересното е, че тези гробници са дялани в скалата с длето и чук от всеки смъртен при живе е дялкал своя гроб, което показва да не забравя никога, че всъщност е смъртен.